Здравейте! Това видео е за лесна ажурна плетка с нежна и фина текстура от ажурни вертикални пътечки от 7 бримки и една опакова за разделител. Схемата е от 8 реда, четните от които се плетат еднакво и няма да са предмет на разглеждане. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук схемата е следната. Една опакова, една лицева, свивка с наклон вляво, наметка, лицева наметка, свивка с наклон дясно и една лицева. И повтаряме. Една опакова, една лицева, свивка с наклон вляво, наметка, лицева наметка, свивка с наклон дясно, една лицева. Плетем така до края на реда. На втори, четвърти, шести и осми ред плетем еднакво. Една лицева и 7 опакови. И повтаряме една лицева и 7 опакови до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова, свивка с наклон вляво, наметка, 3 лицеви, наметка, свивка с наклон дясно. И повтаряме. Една опакова, свивка с наклон вляво, наметка, 3 лицеви, наметка, свивка с наклон дясно. Повтаряме така до края на реда. Пети ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова, 2 лицеви, наметка, от следващите 3 в средата изплитаме една бримка последния начин. Подхващаме първите 2 като лицеви, изплитаме третата и първите 2 ги прехвърляме върху нея, след което наметка и 2 лицеви. Това е схемата за този ред. Повтаряме. Една опакова, 2 лицеви, наметка, свивка една от 3, наметка, 2 лицеви. Плетем така до края на реда. Седми ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова и 7 лицеви. И повтаряме една опакова и 7 лицеви. До края на реда. При плетене в кръг разликата е в четните редове. Ред 2, 4, 6 и 8 се плетат една опакова и 7 лицеви. Представих ви една добре структурирана семпла ажурна плетка, идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!